Окей. Ако наистина го желаеш много силно, няма нищо да те спира да постигнеш целта си, защото това е твоята цел в твоя живот. Кажи на спорта да, кажи на спорта да, надъхай се за тренировка още сега. Терена чака те, за да откачиш, не издържаш и започваш ти да се потиш. Здрав дух, рано тренировка сутрин правиш, когато падаш намираш сили да се изправиш. Продължаваш и не може нищо да те спре, излъчваш злоба на терена с твоето лице. Здрави рамене, широк гръб, караш всички да завиждаш, защото отново ще си пръв. Сърцето ти започва да пулсира много бързо, но продължаваш да блъскаш въпреки всичко. Спорт е начин на живот, който води до успеха. Спорта винаги ще бъде правилна пътека. Когато блъскаш се чувстваш неповторим. Нека всички движим спорта към доброто да вървим. Ще постигнеш това, което сам си изградиш. Трябва воля, братко, не по цял ден да спиш. Стани се, мотивирай се и започвай подготовка, защото те очаква много тежка тренировка. Кажи на спорта да, кажи на спорта да, надъхай се за тренировка още сега. Терена чака те, за да откачиш, не издържаш и започваш ти да се потиш. Кажи на спорта да, кажи на спорта да, надъхай се за тренировка още сега. Терена чака те, за да откачиш, не издържаш и започваш ти да се потиш. Стискаш си ръцете за пореден път в юмрук, блъскаш, искаш още и още, щом си стигнал чак до тук. Винаги се виждаш дребен в огледалото, няма какво да чакаш, почвай да измъчваш тялото. Резултатите са на лице, чувстваш се добре, но продължаваш, здраво волята не ще умре. Има ли желание и то да идва от сърце, няма да те притесняват ожулените колене. Бързината е с теб, волята е също с теб, продължавай здраво напред, само с кеф. Изтоществено искаш яки резултати и редовно дъниш тренировки адски. Самочувствието ти рязко вдига се, усещаш, че адреналинът ти надига се. Готов си на всичко, за да се усъвършенстваш, нямаш време за това, започвай да действаш. Кажи на спорта да, кажи на спорта да, надъхай се за тренировка още сега. Терена чака те, за да откачиш, не издържаш и започваш ти да се потиш. Кажи на спорта да, кажи на спорта да, надъхай се за тренировка още сега. Терена чака те, за да откачиш, не издържаш и започваш ти да се потиш.